Хора, кафето беше много хубаво. Поръчахме си 2 пъти капучино и си взехме 3 различни круасана, като и 3 бяха солени. И искахме да ги пробваме, бяха много вкусни. Чак пък. Бяха окей. На мен много ми харесаха, беше малко скъпичко, защото оставихме 30 евро за всичко това, но на мен ми хареса. Аз му давам оценка 8 от 10. Аз му давам 5 от 10. Мартин е просто много критичен. Къде сме сега? В музей с ретро коли. Много е красиво. Входа за музея е 10 евро, т.е. платихме 20 евро за мен и за Мартин. Оле хора, вижте преди как е изглеждал Шел. Много готино и с палмичките и колко е малък. Вижте как е била преди и в момента как изглежда. Направо корена разлика. Най-накрая се чекирахме в хотела. След цял ден обикаляне, будни сме от 3 часа. Да, от 3 часа сме будни. Цял ден сме напред-назад и направо нямаме търпение да си починем малко. О, да. Обикаляхме 1 час да търсим място, където да паркираме. Удрахме колата, защото тук е с обратен волан и всеки ходи където си иска. И накрая се оказа, кажи ти. И накрая се оказа, че всъщност хотела има паркинг. Ние никъде не сме прочели, не ни е изпратено в съобщението и съответно само изгубихме време да търсим парк място. Ако идвате в Малта, изобщо не дейте да си запазвате хотел, който е на централно място, защото тук просто беше борба за местата. Да. Hello, няколко часа по-късно е. Ще ходим на вечеря в хотела и направихме грешката да спим. Та сега сме кисли и ни мързи още повече, но и сме изморени, защото сме спали само 3 часа. Така че отиваме да вечеряме, даже няма и да се оправям, няма да се гримирам. Слизаме долу да вечеряме. Ако имаме повече енергия, може би ще се разходим тук наоколо каквото има да видим. И след това ще се приберем, ще си дооправим багажа, тъй като одеве заради едночасовата дрямка не успяхме да свършим и това. Така че, да, на мен гласа все още ми е паднал, тъй като бях болна преди няколко дни, но вече се чувствам по-добре.
прибрахме се, храната беше много вкусна. Поръчахме си 2 пъти салата Цезар, също с някаква паста. Като Цезара беше изключително интересна интерпретация, беше уникален. Беше с... Риба, имаше малко. риба. На мен не ми хареса особено, но Мартин го оцени. Пилешкото беше направено като някакви кюфтенца, като такива хапки. Да, някакви топчета се едно. И айсберга беше много странно минат с горелка отгоре. Беше обгорен, много интересно беше. Да, наистина интересна салата, хареса ни. Пастата също беше много хубава. Също така разходихме се малко и с Сейнт Джулиан, понеже хотела ни е тук, но не ни хареса особено. Не е нашето място. Да, наистина навсякъде имаше барове, хората бяха мега неадекватни, половината пияни. И между другото, за втори път днес сервитьора не знае английски. В смисъл, знае английски, обаче си поръчваш нещо и той не те разбира. Да. Много странна комбинация. Не знам, първо си помислихме, че нещо ние не можем да обясним като хората, но всъщност явно не знаят много добре английски и наистина беше малко трудно да се разберем с тях, но успяхме. Добро утро, днес е 9 март. Ние имаме годишнина, откакто се сгодихме миналата година в Тенерифе и сега отиваме на закуска. Закуската беше много вкусна. Сега се оправяме, за да излизаме. Всъщност аз се оправям, за да излизаме. Поръчах си гофрейта с пистачио, но беше твърде сладка. Пистачиото беше много хубаво, различно. Не сме пробвали точно такова. Вътре беше и с парченца, наистина уникално. Но не си, че аз обичам сладко. Това просто ми дойде твърде много. Така че Мартин го изяде. Много е разнообразно менюто. Всъщност поръчваш си някаква закуска и отделно имаш бюфет, което е супер, защото както в този случай, на мен като не ми допадна особено закуската, мога да отида и да си взема нещо друго. Кафето беше много хубаво, наистина уникално капучино. И естествено Мартин пак работи. Аз тук само му досаждам. Какво ще кажете, господине? Налага се. Налага се да работи, но ми купува неща от Сефора, така че си мълча. Значи днес е супер ветровито. Разходихме се малко и с уличките, всъщност кадрите, които видяхте, бяха точно от уличките, покрай които минахме. Много беше красиво, наистина уникално. Влезахме в един много готин магазин и разбира се, какво си взехме? Нещо щупано. Взехме си сувенири, обаче вместо да вземем 2, за колкото всъщност платихме, си взехме само един, защото аз минах, пипна го и то се щупи.
Познавам си я, такава си е. Та така, посетихме магазина за сувенири и сега се разхождаме. Вижте само колко е красиво. Добро утро! Ние днес станахме рано, но изночи си легнахме доста рано. Мисля, че беше към 10 нещо, което не се е случило от няколко месеца, наистина. Да си легам толкова рано. Станахме в 8, доста добре се наспахме, но и бяхме много уморени от вчера, понеже много се разхождахме. Сега ще се оправяме и ще ходим да разгледаме аквариума, който е тук. Ние си купихме билетите онлайн, дадохме 14 евро. Да, по 14 евро за всеки, като билетите са, всъщност може да ги използвате в рамките на 6 месеца, не са за определен ден, което е супер. Така, Мартин сега ще ми избере лип комбото на грима. Някои от тези продукти, които съм му дала. Хайде, давай. Добре, любимия ми гланц, този на Джису и молив. Е този, той от него, на мак в цвят честнат. И сега ще видим как седат на моя грим днес. Така, това е с молива. И сега ще сложим и гланца. Получи се страхотно. Ето го. Тръгваме за аквариума. Пак хванахме някакво задръстване. То тук кога ли няма задръстване? Да. И така. Естествено, Мартин имаше търпението да ме издържи. И да ти направи косата. И да избере лип комбото. Да. И ми направи косата за... да, изтърпяме за час и нещо да се оправя. Гледахме Breaking Bad, понеже сега сме на не знам кой сезон. 5 сезон или 4? Да. Май на 4-5 сезон. Много е готин сериал, много ни харесва. И така. Но сме на почивка, така че не бързаме за никъде. Вижте само как са направили тоалетната. Много е сладко. Това май сестра ми тук. Хай, сестро. Дойдохме в Golden Bay, обаче има ужасен вятър и общо взето той прецаква всичко. Отвратителен е.
Да, така че най-вероятно днешния по-лежерен ден. Наистина, където и да отидем и да искаме да видим някакви забележителности, или са затворени като катедрали, или е супер студено за разходка. Така че може да отидем да вечеряме някъде или да си вземем нещо и да се преберем и най-вероятно да обработваме този влог. Ще гледаме Netflix. Не се Да, забравяй. може и така. Аз носим си по една книга, може малко да почетем. Ето да ви покажа гривничката, която си взех вчера. Много хубава, с синьо око е. По-морска е, да. Но бих си я носила целогодишно. Това беше за днес. Утре ми е рождения ден. Ставам на 22 и ще ходим до Комино и Гозо. Всъщност това са още едни острови, които разбира се са част от Малта. Ще ходим най-вероятно с ферибот и вечерта сме планирали да отидем на вечеря. Естествено, да го отпразнуваме. Така че да, това беше за днес. До утре! Оле, излезнах от банята и вижте, Мартин, как ме изненада. Естествено, аз се къпах сигурно 40 минути, защото се къпах с косата. Но направо нямам търпение да си видя и подаръците. Много красиво. Наистина доста се е постарал направо. Кой крем ще използваме днес? Този на Джисо. Мартин ще ми прави косата, докато се гримира. Ето го и финалния резултат. Много добре се справи. Браво! Къде сме? Във Валета. Ще се разходим малко тук, даже не малко, едни 3-4 часа може би. След това ще се преберем, ще се оправим и вечерта ще излезнем да хапнем нещо за рождения ми ден и да го отпразнуваме. Той днеска ли беше? Абе. Пак духа вятър и е студено. Но е много красиво. Пече слънце, но пак е студено заради вятъра. На мен не ми е студено. Е, така са навсякъде уличките. Тесни, са стари сгради. Много готино изглежда. Във Валета е хубаво, защото всички сгради са стари, някакси си отиват една с друга, обаче в другите градове изглежда супер занемарено. Но в столицата наистина е много красиво. Може и да се върнем някои от другите дни пак тук. Ние се пребрахме от Валета и понеже решихме, че днес за моят рожден няма да взиме торта, тъй като миналата година в Тенерифе, колкото и малка торта да бяхме взели, все си изхвърля нещо от нея. Много мразим да хвърляме храна, затова Мартин с какво ме изненада? С 3 малки тортички. Сега, хайде да ви ги покажем и ще ги пробваме пред вас. Коя е първата? Червено кадифе. Някакъв крем и червено кадифе, замръзнало такова. Втора? Класика, чизкейк, ягодо. Любимото ми. От някаква сладкарница Кант. Мартин ги поръча, паркира някъде. Беше лудница. Да, всеки. Изобщо не разбрах какво се случва. И последната. Бисков чизкейк. Много яко изглеждат и сега ще ги пробваме. Първото, което ще пробваме е това с бисквитите Бисков. Давай! Това е много хубаво. 10 от 10. Продължаваме с червеното кадифе. Малко ми отиде на телефона.
То отиде навсякъде. Ай. Връщаме се след малко. На този телефон нещо изобщо му върви. Вчера, докато се къпах, реших да го сложа на най-гадното място и падна и кабуксите станаха целите с вода. Просто не му върви тази почивка. Предното беше по-добро. Това не ми харесва особено. Не. Вкусно Нещо е. средно. 5 от 10, аз показвам. 6. И сега любимото ми, ще пробваме чизкейка. И сега... Айде пак навсякъде. Леле, ще се чисти всичко. Естествено, какво е рожден без вещички. Айде, това ми е тази годишната торта. Пожелавам си. Хайде и да го пробваме. 10 от 10, много. Много хубаво. Ако идвате в Малта, задължително си вземете такива торчки. Много са добри. В Малта сме, да. Малта, тя в Средиземно море, бе. Да. Така, да. Много е хубаво. Там е такова, тя английска база, бе. Едно време англичаните, но сега кой е такова? На какъв език говорят там, бе? Малтийски. Даже знам на малтийски, знам здравей. Искаш ли ти кажа как е? Боже, значи ти от Малта се обаждаш. Искаш ли, дядо, искаш ли да ти кажа как е здрасти на малтийски? Бонгю. Там снимате ли нещо? Така като се видим, че ми ги покажете. Снимаме и видеа снимаме, и снимки. Ще ти покажем всичко. Къде отиваме? Отиваме на вечеря. Отиваме на вечеря в същия ресторант, в който бяхме преди 2 дни, защото много ни хареса и сме облечени еднакво. Бяхме в ресторанта, в който бяхме преди 2 дни, защото много ни харесва. Казва се Tiffany's Bistro. И беше уникално. Порциите са много големи и храната е много вкусна. Да, ние хапвахме пица, паста и салата Цезар. Като салатата Цезар беше много странна, защото не беше разбъркана. Да, беше малко така по-различна. Бекона, който имаше вътре, беше страшно солен. Аз като любител на соленото, това наистина беше прекалено. Но пицата и пастата бяха уникални и много засищат. Да, наистина препоръчваме това място, защото порциите са огромни, заслужава си парите, защото така или иначе като гледаме от нашия стандарт на живот в България спрямо тук със сигурност е малко по-скъпо. Напълно нормално е, те предполагам изкарват доста по-високи заплати от нас, така че за тези пари наистина беше супер. А и персоналът е много любезен. Да, абсолютно, така че сме много доволни. Като идвате в Малта, препоръчваме ви това място да го просто да хапнете там. И има и къде да се паркира. Което е много важно в Малта, се оказа. Няма, братче. Това е първата, дето като кажа си не се обръща. Но Тя сигурно не говори български. Да. Ей, да й кажем здрасти на малтийски. Бонгю? Бонгю? Накрая на това видео ще ви кажем какви са нашите впечатления за Малта, за целия престой, къде сме отседнали, какво сме посетили, какво сме хапвали. Какво ни е харесало, какво не ни е харесало и накрая ще ви дадем съвети какво да правите в Малта. Да, така че гледайте до края на това видео. Здравейте, ние закусихме и сега къде ще се разхождаме? В Сент Джулиан. В Сент Джулиан, макар че тук няма много забележителности, има повече барове, но няма да може да излезем с колата днес. Защо? Защото правят ремонт точно пред гаража ни. Да, съответно не може да мале навсякъде правят ремонт. От сутринта и пред нашия хотел и на задната улица, всъщност, където е паркирана колата към гаража, навсякъде правят ремонти.
Така че днес ще ни е по-чил ден. Бяхме планували да ходим до двата острова. Кои? Комино и Гозо. Комино и Гозо, но няма да бъде. Ще се разходим малко, до вечера ще вечеряме, ще си чиваме, ще четем книги, ще гледаме сериал. Друго? Това е. Може и да поработим. Почивка. Да. След обед си почивахме, четохме книга, гледахме сериал, обработвахме малко кадри от този влог. Наистина вече това е първия ни влог и разбирам, всъщност имах някаква представа, че доста време се обработва един влог, но сега като започнах да го правя, просто е наистина доста трудоемко и изисква много време. Пак сме във Валета и отиваме да се разходим, защото през нощта тук е много красиво също. Не знахме къде другаде да отидем. И днес насам имаше ужасен трафик, не знам на какво се дължи. Четвъртък е. Вчера също бяхме тук, макар че бяхме по-късно, факт, но направо имаше ужасно задръсване. Минавали сме през супер тесни улички, но Мартин успя да се справи. Беше отвратително. Влезнахме за трети път днес в магазин за сувенири. Просто Кони е решила, че ще изкупи всичко. Какво ще кажеш? Че много ми харесват сувенирите, купихме си пак някакви неща. Очаквайте към края на нашия престой да ви покажем всичките сувенири, които си купихме от Малта. Днеска в хотела направихме едно преброяване преди последните покупки и решихме, че са ни малко. Да, и си харесаха още няколко неща, но си взехме и матч ключодържатели. Така че заслужаваха си сега 13 евро в магазина за сувенири, за картички. Вижте къде се озовахме, при някакъв много готин фонтан. И сега ще видим как се казва. Мартин го намери, как се казва? Казва се Тритонс, ако го произнасяме правилно. Ето го. И наживо не изглежда толкова яко. Изглежда, много е красиво. Малко ми напомня на русалките от H2O, ако трябва да съм честен. Тарарара. Малкият фотограф. С розовия кълъв. Като идвате в Малта, със сигурност си отделете повече време за Валета, защото и през деня и вечерно време е много красиво. Има много хубави барове, ресторанти, неща, които да се видят. Наистина е супер, така че задължително минимум 2 дни си отделете във Валета. Покажи, какво си направил. Дай и други снимки. Браво. Добро момче. Си взех с стробери чизкейк, а ти? Аз си взех с лате. Как е? Странно, но много готино. Я да го пробвам. Кефи ме. Пробвахме и от моето и то е брутално. Здравейте! Както видяхте, сутринта закусихме, оправихме се и сега отиваме към Попай Вилидж. След това сме се запътили да хванем ферибота към Гозо. Днес е хубаво времето. Надяваме се така и да остане до края на деня или до края на почивката ни, макар че следващите дни го дават да вали. Тук времето наистина много променливо. Ние не знаем и как да се обличаме, защото сме взели предимно... Всъщност, взели сме си горе някакви върхни дрехи, но предимно сме си взели така по-пролетни. Един ден вали, друг ден духа вятър, трети ден се чувства се едно е лято. Наистина много кофти, но справяме се някак си. Сега Мартин ще пробва. Видя ли кой е по-добър? Кой е по-добър? Кажи. Втори опит паднаха 4, ама Мартин изпотроши тук всичко.
Тя е направена от снимки. Детска радост. Ми виж, тук пише на такова и нищо не става. След точно половин час чакане се качихме най-накрая на ферибота. Първа кола сме, това значи, че ще се изнижем най-бързо. Да, и нямаме търпение да отидем в Гозо. Наистина да се разходим там, да обикаляме с колата, да хапнем нещо, да разгледаме и така че чакането си заслужаваше. Най-вероятно гледаме и залеза, ако Да. намерим откъде. Да, абсолютно. Пристигнахме в Гозо, аз даже съм с палтото отгоре, малко нелепо изглеждам, но на ферибота замръзнах и там, където отиваме сега, също е студено. А къде отиваме всъщност? В Микста Кейв. В Микста Кейв, много е красиво, след малко ще ви покажем. В момента сме в град Виктория на остров Гозо и отиваме да вечеряме в ресторант Театро Астра. Имаше добре ревюта в Google, така че се надяваме да е вкусно. Време е вече да ви покажа какви сувенири си взехме от Малта. Турбичката е много хубава и е голяма. Как ще ги побираме в багажа ни, не знам. Започвам с любимото нещо, което си взех. Именно тази кърпа. Просто в този бял цвят много ме кефят детайлите и името Малта тук. Много ми допада. Мартин си взе кафе, което ще пробваме. Взех си, по принцип не харесвам толкова много, но си взех тази химикалка, на която пише Малта. Ето това за декорация. Много е готино. Повечето им тераски са така и в други цветове. Аз в магазина щупих още едно такова. И това беше 10 евро, така че вместо да платим 10, платихме 20, защото го бутнах, естествено. Взехме доста магнити, между другото. Няма да ви ги показвам всичките. Разбира се, взехме си и картички. Ние много обичаме, не всички са за нас, но ще ви ги покажа набързо. Започваме с този книгоразделител. Много ми допада. Ето тази картичка, която е от Валета. Тук тази е с картата на цяла Малта. Ето тези двете също са много красиви. Така е през лятото и като цяло от април нататък. За жалост ние не успяхме да го видим сега по този начин. Имаме една, която е ръчно направена. Тя също ми е една от любимите. Две, които са от музея с ретроколите. И си взехме и две големи картини. Всъщност тази е по-голяма и тази по-маничката. От Popeye Village си взехме също две картички и си взехме ето тази книжка, която, освен че е за оцветяване, има отдолу и историята. Така че най-вероятно няма да оцветяваме, но е много готина. И си запазихме картата, която ни дадоха там. Ето я. Много е готина. Взехме си едни карти за игра, които са същия дизайн отвътре. Едно такова маничко пак за декорация. С Мартин си взехме еднакви ключодържатели с мечета, на които пише I love Malta и ми се мърдат и краката, и ръцете. И си взехме 4 малки шоколадчета, които най-вероятно ще пробвам като се приберем. Първите две са с зехтин и с кафе, а другите са с сол и с чушка. Така че ще ги пробваме и тях. Това беше всичко. Всички сувенири, които си взехме. И това е. Много ни харесват. Много обичаме сувенири. Здравейте! Днес сме в град Мдина и къде другаде ще ходим? До Рабат и до Динги Клифс. Да, до тези две локации и сме облечени еднакво, макар че аз ще махна тренчколта, тъй като днес е малко облачно времето и превалява, просто да ми е по-топло и удобно, така че до после.
Приключихме с нашата обиколка в Мдина. Наистина беше великолепно. Пихме кафе на много хубава гледка, както ви показахме и в кадрите преди това. Отгоре се вижда почти цяла Малта. Да, наистина беше супер. Всъщност Мдина е наречен и тихият град, тъй като тук няма коли, много е спокойно, атмосферата е страшно приятна и наистина това, което видяхме, беше Всъщност, якото е, че те пренася в средновековието, защото всичко е запазено така, както е било. Крепостните стени, малките улички. Уникално е също така Мдина е била и столица на Малта през средновековието. Да, абсолютно. Също Мдина е на хълм, което е много яко. И сега ще ви покажем портата. Това е една локация, която е използвана всъщност и в сериал Game of Thrones. Така че много, много красиво. Когато идвате насам, задължително посетете Мдина. Великолепен град. Ето е и портата, за която ви казахме. Тук са снимани първите 2 епизод, първи сезон на сериала Game of Thrones, като след това местят да снимат сериала в Дубровник, Хърватия. В момента сме в град Рабат. Всъщност Рабат и Мдина ги дели точно един булевард, като Мдина е крепостта, Рабат е града около нея. Тук наистина е магическо, наистина различна енергия е, нищо общо с Валета и с другите градове. Всъщност и Рабат изглежда се едно е запазил средновековната си визия, като наистина преживяването е магическо и се пренасяш в друг свят. Да, и просто дори и снимки да правим видеа не е също като да го видиш на живо. Уникално е. Познаете отново къде ще вечеряме. Сега ще ходим за трети път в този ресторант, защото много ни хареса. Та къде ще ходим? Отиваме в Тифанис Бистро. Тифанис Бистро. Много е хубаво, порциите са големи, на добра цена са, вкусно е, така че просто заслужава се да отидем пак там. Ние най-накрая се прибрахме. В Тифани пак ядохме едно и също, салата Цезар с паста. Много е вкусно, наистина е супер. Този път пастата беше малко по-солена и не ни хареса особено, но цялостно е супер, наистина е супер. И опитахме се да се приберем без навигация. Получи ни се до някъде. Малко повече въртяхме и така нататък, но в крайна сметка се прибрахме. Хубавото е, че тук всичко е на 20-30 минути, нещо подобно. Така че да, добре, щяхме да се блъснем, тъй като един от тези компаниите Bolt, които са всъщност Uber, ни засече и всъщност докато ни засичаше, ние нямахме място и щяхме да се блъснем в един камион, който беше на аварийки. Та да, освиркахме го доста човека, не се усетих на време да му снимам номера, за да звъня да се оплача. Но така или иначе всичките шофьори на Bolt карат много зле, защото и други са ни засичали. И тук за кой по-напред да се оплача, но мислихме си, че тук ще е горе добре, откъм движение и така нататък. Тук хората карат безобразно. Аз не знам, направо не ги знам тези хора как функционират. Здравейте, днес е предпоследен ден от почивката ни в Малта. За жалост, утре си тръгваме. За съжаление и тая хубава почивка свърши. Да, днес предимно не сме и снимали всъщност, защото предимно бяхме тук в хотел, в стаята ни. Времето беше ужасно за разходки. Цял ден навънка духа, вали, отвратително е. Излезахме с колата за час и половина. Посетихме, всъщност само видяхме Сейнт Питърс Пул. По принцип, когато времето е хубаво, даже съжалявам, че не сме били там пред дни, когато беше слънчево. Много красиво е, когато е хубаво времето, но днес морето беше много бурно и не успяхме да видим почти нищо от хубавата синя вода. И всъщност точно това ще я кажа, че Сейнт Питърс Пул е известен с хубавата си синя вода и въпреки лошото време видяхме част от нея, лек нюанс под вълните. Да. И беше готино, въпреки че беше ветровито. Да, абсолютно. И сега искаме да ви покажем едни картички, които си взехме днес. Всъщност, кога пристигна една от тях? Една от тях пристигна сутринта. Въпреки че не сме я поръчвали, слизахме към закуска сутринта
И Колко часа? В 10. Не, в колко часа пристигнал? Пристигнал е в 6:30 сутринта и в 10:30, не, в 9:30 ми звъни човек. Вика, бързо, тичай към колата, ще я дигнат, бързо. И всъщност, ето я и картичката. От общината в Малта. И тук се разписахме. Имаме глоба. Вече сме абонати на техния център за градска мобилност. Глобата е за неправилно паркиране за 23 евро. Смешното е, че са ни написали глобата в неделя в 6:36. Тия хора не спят. Да, но това са двете други картички, които си купихме. Но тази, мисля, че просто трябва да отиде в рамка. Наистина. Обратно е. Да. Мисля, че трябва да отиде в рамка. И аз мисля. Може и да я позлатим. Почнем от там за тази глоба, че всъщност тук в хотела имаме паркинг. Даже, между другото, много интересно, за първи път се возихме с асансьор до паркинга, с колата. Това беше много яко. Много е досадно, че трябва винаги да викаш човек от рецепцията и даже мен лично ме хваща срам от време на време, защото ги викаме по 3-4 пъти на ден. Макар, че това има работата, но на нас ни е ковче, защото постоянно им звъним, ги притесняваме и така нататък. Но макар и да имаме паркинг в хотела, тук постоянно, явно сега се приготвя за сезона, все още не е сезон тук в Малта, и на всяка улица тук в Сейнт Джулиан има ремонт. Съответно, ние не паркирахме в паркинга, тъй като човека ни каза, че уж и днес щяло да има ремонт. Нямаше. И къде паркирахме? На коя лента? Всъщност то не е само на коя лента. Влезнахме в насрещното, спряхме на двойна непресечена жълта линия. Въпреки, че чичкото от рента-кара ни каза Only white. You see white, you park there. No yellow, no blue. White. И днеска същия чичко беше на смяна и ми звъни. Вика, hello sir, good morning, go to the car. И They're going to tow it. Да. Беше много смешно, защото такъв обяснява ми се, казвам му, добре, тръгваме той, чао. Айде чао. Но всъщност да, грешката си изцяло наша. Кофти е, че човека, който ни каза да не паркираме в паркинга, е нов, защото днеска питах на рецепция, нали, какво става с дали ще ремонтира, да знаем дали днес да паркираме, за да може утре да си излезем нормално. И те казаха хората, че не знаят за такова нещо и че този човек всъщност е нов и заради него спряхме навън. И реално, че ремонта не започва от днес неделя, започва от утре понеделник. И днес ни казаха да не паркираме там. Да, така, но нищо. Готина история. Готина картичка, спомен. Хубав спомен. Добре, шегата на страна. Не е много шега. Да. Всъщност, утре няма да има време кога да ви снимаме, защото тръгваме сутринта, закусваме и отиваме към летището. Затова сега ще ви кажем нашите впечатления от Малта за целия престой тук. Общо взето, какво си струва да посетите, къде да хапвате? В Тифанис бистро, естествено. И Тифанис сладолет. И ядохме и от Тифанис. Да, сладолет. Естествено, любимо. И се оказа, че има бар, който не сме посетили, така че първо място за следващата почивка в Малта. Да, абсолютно. Ще ви кажем нашия опит, абсолютно всичко. Така че, гледайте. Започваме с пътуването ни до Малта и с найма на кола. Ние пътувахме от София до Малта с Ryanair. Директен полет. В 5:40 сутринта излетяхме и кацнахме в 6:40, мисля, че е местно време. Реално полета се усети доста добре. Да. Тони го проспа. Да, иначе имах намерение да чета книга, нещо друго да се свърша, обаче бяха на 3 часа сън и аз просто не издържах. В момента, в който излетяхме и вече стюардесите минаха, Кони само ми гушна ръката и заспа. Да, наистина. След това пристигнахме и ние не си бяхме резервирали кола по-рано, както миналата година в Тенерифе бяхме направили. Реално в Тенерифе още с купуването на самолетните билети резервирахме и кола, но
тук гледахме онлайн, прегледали сме почти всяка компания и цените страшно много варираха и решихме да го оставим като дойдем на място. Или беше супер ефтино. Имаше една кола, която без застраховка беше за 9 дни беше 10 евро. По евро на ден. Горе-долу, да, по евро на ден, което... То водата е по-скъпа. Да, абсолютно. И съответно решихме да е на място. Отидохме там, беше много рано, съответно много малко фирми работеха. Отидохме на първото място и колко пари ни предлагаха там за кола? 250 евро за колата. Само за кола, плюс за страховка. Да, плюс за страховка и депозит от 300 евро. Да, който след това връщат. Но пак си е доста. На второто място. На второто място, всъщност, ние и там се спряхме. Компанията е YouSafe и мисля, че беше нещо друго. Някъде тук отдолу ще го оставим. Но там най-много ни хареса всъщност. Колата я взехме, всъщност ние ви я показахме. Една дървена Toyota. Каква беше Toyota? Айго Хикс. Да, Айго Хикс. Милата... Издържа. Всъщност, да, издържа. Не е толкова лоша количката, колкото е дървена. Да. Реално човека, който ми се обади тази сутрин, който ви разказахме по-рано за него, той ни я даде и реално я наехме за 150 евро. Да, 150 евро с включена застраховка за 9 дни, нали, включително от 8 до 16 март. Цената е супер, наистина е супер и платихме 350 евро депозит, който всъщност след около може би седмица нещо две ще ни го върнат. Ние го платихме онлайн с карта с Revolut и би трябвало да ни го върнат след около седмица и нещо две. Реално, нашия съвет е да си платите и за страховка. Малко по-скъпо излиза, но депозита е значително по-малък, защото без застраховка е 2000 евро депозита горе-долу. Съветваме ви също, снимайте колата и с вашия телефон. Те я снимат, описват всичко, ако има нос, снимайте я и вие, снимайте хубаво джантите отпред, ако има нещо отраскано на колата, просто за да може да имате и във вас някакви снимки. След това, ако евентуално нещо стане, да покажете, че и вие сте снимали, ако случайно те са изпуснали нещо. След това вече взехме колата, мисля, че беше около 20 на минути, тъй като хотела, в който ние се запазихме в Сейнт Джулиан. Реално първото впечатление, което имаме от Малта... Беше добре. Беше, че в неделя сутринта, в 7:30... 8 ние часа. двамата не знаехме къде се намираме и търсихме кафене да седнем да пием кафе, а хората... Чувстваше се едно цяла Малта излезнала да тича сутринта. Навсякъде, на всяка улица. Толкова много хора тичаха. Имаше повече хора, които тичат, отколкото хора, които вървят просто. В неделя. Това В 7:30. Да, не съм го виждала наистина никъде. Направо, чак ми стана гадно, че не тренираме и ние. Да, аз лично се почувствах много зле, но това, което ми направи впечатление, че имаше хора всякаква възраст. Да. От малчугани до баби и дядовци. Или тичаха, или ходеха бързо, просто бяха навънка и се радваха на хубавото време. Да, наистина беше странно, но пък готино, наистина готино. След това, всъщност, ние обикаляхме, посетихме един музей, който е с ретро коли, защото настаняването беше след 2 часа. Реално получи се супер случайно, но беше доста готино. Направихме доста снимки, вътре беше доста хубаво. Да, наистина. Просто бяхме паркирали колата и минахме покрай него и бяхме такива като, хайде да влезем да разгледаме и без това имаме да убиваме време, защото на практика ние бяхме към наистина 7:30-8 часа, вече бяхме тук в Малта и трябваше половин ден да изкараме отвън. Питахме ги дали няма как да се насним по-рано, но всичко беше заето и ни почистваха стаята. Реално нещо, което предлагат, от което щяхме да се възползваме, ако нямаха кола, е, че можеш да дойдеш и да си оставиш багажа тук и след това да излезнеш да обикаляш. Ние имахме кола и затова не го направихме, но да знаете, че има такава опция. Ако идвате тук, питайте. Да, ако идвате с автобус, наистина много добре, в който хотите да сте, питайте, защото е много добре така, ако се настанявате след обяд, наистина си оставите багажа. Другото, което е за колата, ние решихме да бъдем с кола, ние обожаваме да си наемаме кола, просто е страшно удобство, всички тези кръсти в малките улички
Няма как да ги видите с автобус. Другото, което е, че пеша наистина бе далечко си от някои забележителности, които ние видяхме. Реално, наистина, единственият недостатък с колата е паркирането, така че съобразете вашия хотел да има паркинг и да ви е включен в цената. Да. Но ако има паркинг, където и да сте, е супер. И ако ние отидохме на някакви мега малки улички, забутани, Които автобус даже няма как да мине през тях. И другото, което е, че като си наймате кола, задължително малка кола. Малка, защото тази, която е даже нашата, тя е малка и пак се усещаше сякаш е огромна. Имаше една вечер, в която бяхме, мисля, че около Валета някъде. Май да. И Мале, на толкова сме се... на толкова. качихме се на бордюра и минах на ето толкова от огледалата на този, който беше спрял на улицата. Приключение. Приключения от всякъде, но си струва определено. Сега относно хотела, хотел, в който отседнахме, се казва Фич хотел. Уникален е. Да, наистина. Всичко е мега изпипано, чистичко, готино. Нищо, че жената 7 дни не дойде да почисти тук с прахосмокачката. Само сменяше завивките и кърпите и това е. С една прахосмокачка не мина. С една прахосмокачка. А има Dyson прахосмокачка. Има Dyson прахосмокачка и не мина с Dyson прахосмокачката. Значи, Мразини. три пъти видяхме количката на нашия етаж и тази жена има късмет, че не се засякоха с Кони, защото Кони беше набрала до степен, в която нямаше да види следващия ден. Да, просто много обичам да ми е чисто и да ми е подредено и както и да е. Но цялостно хотела много добър. Наистина храната супер вкусна. Днес се качихме и до открития басейн на последния етаж. Гледката е уникална. Наистина за парите има подземен паркинг с ансьор. Подземен паркинг, вътрешен басейн, джакузи, фитнес, външен басейн също има. Има и включена закуска. И съответно вече, ако искате вие, доплащате си за обяд и вечера. Ние вечеряхме един път тук, мисля, в хотела. Да, един път. Като тук сервираха много странна салата Цезар. Странно беше интересна. Да. Като за едно хапване беше топ, но заложихме на Тифани. Да. Ние сме си фенове вече на Тифани. Но цялостно наистина е супер хотела. Много ни хареса. Закуската бяхме казали по-рано. Избираш си от меню. След това има си бюфет отпред. Наистина много добре. Закуската беше супер. Кафето божествено. Едно от най-хубавото капучино, което съм пила. Наистина, прекрасно. Реално закуската е предостатъчна. Всеки ден има нещо различно. Аз цяла седмица сутрин пия, освен кафе и някаква flavored water, овкусена вода, в която просто слагат пресни плодове и мента вътре и е уникално. Наистина много зареждащо, много готин старт на деня дава. Като това го виждам за пръв път, но всичко беше уникално. Да, наистина много сме доволни от хотела, така че със сигурност го препоръчваме. Започваме и с някои от градовете, които посетихме. Няма да казваме всички. Ние доста градове посетихме, особено с колата. Много е удобно така. Но така за по-главните ще кажем. Започваме с Валета. На мен там най-много ми хареса. И през деня е много красиво. И вечерно време наистина е супер. Има много неща, които да се видят. Аз си признавам, че Валета не успя да ме впечатли през деня. Даже давах зор като малко детенце, давах зор да си тръгнем. Но вечерта е много по-яко. Първо, че е по-спокойно. Второ, че светлините придават различно усещане в града. Наистина мега яко е. Да, наистина. Супер е. Не успяхме за жалост да посетим там един бар, в който правят страхотни коктейли. Всъщност собственика е българин. Казва се Камис коктейл бар, ако не се лъжа. Но за следващата почивка до тук. Оказва се, че трябва да се върнем пак тук. Да, ще трябва да се върнем след някакво време. Бяхме малко... до година, извинявай, че те прекъснах. Да, мислим до година да си купим едни карти от Уизер, които всъщност са карти, с които може да пътуваме цяла година до всички техни дестинации, които предлагат. И мислим да го направим на поредица. Да, така че ще видим. Наистина може. Щия град е Слема. Там е любимен ни ресторант Тифани's Бистро.
Реално, не ме блъска. Айде по-бързо, бе! Реално. Нямаме памет на камерата и той само се легава. Айде казвай. Реално, Офа, ще ви кажа. Реално там може да се разходите по крайбрежната улица. има Много много красиво. готина будка за сладоледи, между другото. Да, бяха вкусни. Изглежда отвратително будката, решихме да й дадем шанс. Но сладоледите бяха уникални. Да. И като цяло всички сладоледи, които ядохме в Малта, са много добри и са горе-долу ефтини. Да. Но в Слиема общо взето крайбрежната е готина за разходки, е пълно с ресторанти и има зара на 4 етажа. Да, има зара на 4 етажа, така че не да видите също. Къде е другаде? За Сейнт Джулиан, където ние сме отседнали. Тук няма къде да се паркира и е много шумно, нормално е. Все пак е парти град. Студентски град. Бряг на Малта. Да, студентски град също в Малта. Тук сме се събуждали в 3-4 часа през нощта, защото хората просто минават по улицата и крякат. Нали, нормално е сега. Де са дошли тук да купонясват, ние сме дошли да разглеждаме. Ние пенсионерите сме отседнали в Сейнт Джулиан, а отвънка мълчуганите крещат. Няма проблем. Преживяхме го и когато спрат да крещат мълчуганите навънка, които са мъртво пияни, Започва ремонта в 7:30 сутринта. който е на нашата улица, под нашия прозорец. И направо отвратително. За другото ми любимо място. Гозо. Да, бяхме на остров Гозо, до там стигнахме с ферибот, с кола. Всъщност, когато отиваш на там, не плащаш, когато се връщаш, плащаш. След 8 часа фанахме някаква отстъпка. Беше колко евро? Мисля, че трябваше да платим 16. около 20, а платихме около 16. Не е много стъпката, но пак е нещо. Важно нещо, когато се наредите на опашката, да не се стреснете, опашката е огромна и е пълно с коли. Но реално има 2 ферибота, които тръгват едновременно и тази опашка буквално за 3 минути ни качиха почти всички коли на 2 ферибота. Да. И тръгнахме. Пътуването около 20 на минути, мисля, Да, че. В 25-30. посока. И след това отидохме да гледаме залеза в една пещера. Да, беше много красиво. Вечеряхме в град Виктория. Беше супер. Прибрахме се след това. Тази цена, също 16 евро горе-долу, е за нас двамата с колата. Съответно, може да се качите или на ферибота. Има и много, между другото, корабчета, които ходят до там и до Комино. Ние не успяхме да посетим Комино, но ще дойдем пак. Както казахме вече, със сигурност ще дойдем пак и може би ще дойдем по време на сезона. Да, Защото използват... хубаво е да си идва явно след април-май, защото използват зимния сезон, за да правят ремонти. Навсякъде е пълно с ремонти. Да, затворили се пак улицата отгоре, само че тук поне 1-2 дни успяхме да се наспим, но отгоре улицата се затворили, защото ще ремонтират. И, както казахме, доста от местата са скали, вода, море и е хубаво да се видят, когато има сезона, когато са им истинските хубави цветове, когато е слънчево навънка. Успяхме да хванем доста слънчеви дни, всъщност, но примерно за плаж или дори за открития басейн отгоре не става наистина след април нататък. И нещо друго много интересно, а именно регистрационните номера тук. На по-скъпите автомобили регистрационните номера са с по 1-2 букви. Не знам каква е ситуацията тук, но беше пълно с изписани имена, думи, букви и нещо много интересно. Видяхме Мерцедес днес с регистрационен номер България. Да. Поздрави на човека, най-вероятно е българин. Ако гледа това, много му се изкефихме. Да. Обсъждахме го поне ни 5 минути. Да. Много направо ни оправи така деня още от началото. Да, също така днеска видяхме и регистрационен номер София. И аз като горд софиянец много се зарадвах. Но най-вероятно жената просто е казала София. Не ми развали хубавото настроение. Но да, има и много смешни кръгови тук, между другото. Нарисувани, някои от тях. Малко като в училищата, както са нарисувани на земята, пътните знаци и така нататък, кръговите са нарисувани. Да. Отвратителни са. Гледайте табелките, защото ако проспиш такова кръгово, могат да те ударят и няма да разбереш откъде ти е дошло. Да, ние единия ден се сдърпахме даже. Да, ако ни тръгна да ми прави забележка защо правя кръгчета в кръстовището, защото изглежда нелепо.
И аз като й казах, че има кръгово нарисувано и тя не можа да повярва. Да, наистина и след това като го видяхме, май така една саксия да сложат с нещо, да го оградат, да е малко... Да се вижда, Да бе. се вижда, да, защото наистина... Окей. Защото наистина човек, който... Нали, ние нямаме такива. И като... наистина, то даже не са го нарисували хубаво. Има Шок някои, си които е. бяха изтъркани. между другото. Да, едното кръгово е изтъркано. И ако проспиш табелката... Айде. И полицията тук не е от най-работливите. Работят в неделя в 6:30. Заглоби работят. Но ако трябва да ги викнеш за нещо, много бавно идват или много време се мотаят. Но това е цялостно така нашето преживяване. Сигурно сме изпуснали нещо. Ще сложим повечето места, които сме посетили, някакви съвети, нещо друго ще го сложим в описанието. Ако имате, разбира се, някакви въпроси, не се притеснявайте да пишете долу в коментарите, ще ви отговорим. Май това е. Каква ти е оценката за почивката? Моята оценка е 8. Моята оценка е малко по-малка, аз давам 7. Може би, защото бях шофьора и доста нерви ми се натрупаха. Да, всъщност, ние не помня дали казахме, но тук е с обратно движение. Да. И хората карат отвратително. Да, карат много зле. Също, повечето, значи, хората, които работят в ресторанти и в хотели са супер. Наистина, много, много възпитани хора, но другите, буквално докато си на улицата, хората те бутат и защо не им пука, не се извиняват. Наистина направи впечатление, че много от тях са невъзпитани и даже някои са арогантни. Надяваме се да не са всички така, но много ни направи впечатление това, защото ние се стараем максимално да сме добри, да сме толерантни, особено към шофьорите. Пешеходците навсякъде си пресичат където искат. Просто наистина Мартин беше доста нервен от постоянно като караше. И се стараех се да запазя самообладание. Тя може да каже, но тук е невъзможно. Да. Тук дори аз се пречупих на няколко пъти. Той е много спокоен човек и наистина толкова да се изнерви. Много рядко го виждам. Да, вчера беше преля чашата наистина, но утре си тръгваме, така че ще покарам малко нормално. Да, наистина мислихме си, че в София е зле трафика и хората карат гадно, но Тук честно казано нямам търпение вече да видя трафика в София. И нещо друго интересно, че тук да не дава Господ да изпуснеш отбивката. Леле. Да, трябва да въртиш и да си от едното задръстване в другото. Да. И много хубавото е, че наистина всичко е наблизо на 20-30 минути. Това беше от нас. Благодарим ви, че гледахте.